Хората сме крехки създания, които с времето се нуждаем от все повече внимание и грижи. Затова разчитаме на нашите близки и роднини, нашата гаранция за достойни и спокойни старини. Днешното напрегнато ежедневие, заедно с конкуренцията за работа, превръща личната грижа за възрастен или болен човек в дръзко предизвикателство. Не е нужно да ставате мъченик или да се превръщате в жертва на отговорността си. Просто се обърнете към нас за тази деликатна работа. Ние ежедневно доставяме топла и вкусна храна, здравословни и традиционни ястия по заявка и абонамент. Грижим се за възрастни и болни граждани.